nova, съдбините си поднови. Върви към мощната просвета, световния сте върви, върви. Подружност неизменно воден и Бог ще те благослови. Подружност неизменно воден и Бог ще те благослови. Напред науката е слънце, което в душите грее. Напред народността не пада, там дето знанието живее. Безвестен беше ти безславен, повлез в историята веч. Духовно покори страните, които завладя с меч. Духовно покори страните, които завладя с меч. Уважаеми гости, скъпи съученици и преподаватели! Моля всички да станем за тържественото посрещане на знамето на гимназия Свети Свети Кирил и Методий. Всяко поколение оставя своя печат и следа. И ние имаме честа да държим знамето на училището. Всяко поколение оставя своя печат и следа. И ние имаме честа да държим знамето на училището. Тук събрахме опит, знания, умения. Развивахме се, раснахме. Тук почувствахме първите трепти и ласки на любовта. Тук намерихме приятели. Тук един буден екип светлина ни даде, която ще осветлява пътя на нашето развитие. Работихме много. Някои от нас спечелиха олимпиади и купи. Някои се развиваха на поколението с палавост. Пораснахме. Благодаря на учителите, които ни научиха да уважаваме себе си, които имаха търпение за нашите лутания. С благодарност към вас ние продължаваме своя път. Третокласници, с радост си предаваме знамето. Носете го с гордост. Това знаме се защитава с знания, умения и резултати. Продължете нашия път. Приемаме знамето с благодарност, следваме пътя на знанието. Знанието е сила, знанието е светлина, знанието е нашето бъдеще. Със словото братята победиха мрака и дадоха писменост на цялия славянски род. Техните имена ни задължават да вървим напред към светли бъднини. Те са символ на нашата духовност. На добър час, абитуренти! Добър ден, уважаеми учители, скъпи гости и съученици! Днес е 24 май, най-светлият ден в нашия календар. Ден, който няма нужда от излишни думи, защото самото слово днес е празник. Но днешната дата за нас е двойно по-тържествена. Днес нашата гимназия отбелязва своя патронен празник. Обединяваме почитта към светите първоучители Кирил и Методий с гордостта, че сме част от общност, която пази техния завет тук и сега. На този ден всяка година си припомняме, че писмеността не е просто набор от знаци. Тя е акт на свобода. Когато Кирил и Методий дадоха на славянството буквите, те му дадоха правото да съществува в историята.
Да учиш в училище, чието патрони са създатели на нашата азбука, е привилегия, която задължава. Кирил и Методи не просто подредиха 30 искри в азбука. Те ни дадоха ключа към познанието и мост към света. Да поздравим с аплодисменти гостите на нашето тържество. Димитър Цанев, генерален конзул на Република България в Ниш. Зоран Джуров, председател на Общинския съвет в Цариброд. Предраг Нешович, ръководилец школския управе Ниш. Стефан Стойков, председател на Националния съвет на Българското национално малцинство в Сърбия. Лозан Митев, професор от Националната спортска академия Васил Левски. Представители на Трей Сърбия Мария Иванова и Велко Кисьов. Скъпи ученици и учители, скъпи сънародници, от името на изпълнителна агенция на българите в чужбина и лично от свое име поздравявам всички по случай Деня на светите братя Кирил и Методий, на българската азбука, просвета и култура и на славянската книжовност. С високите постижения на учениците и с културните си прояви, град Цариброд е пример как се съхраняват български език, традициите и културата. Заветът на светите братя за единство и сплотеност е още по-жив и днес. Българският език е мост, който вие градите, все по-голям и устойчив. Благодарим ви за всеотдайността. Желая на всички ученици, учители и граждани все така пламенно да съхраняват българския дух, език и култура. Честит празник от Райна Манджукова, изпълнителен директор. А сега давам думата на господин Зоран Джуров за приветствие. Уважаеми господин директоре, уважаеми господин Цанев, генерален консул, уважаеми инженер Прилепски, представител на Университета по национално и световно стопанство, уважаеми професор Митев от Националната спортна академия, уважаеми председател на Националния съвет, поштовани начелниче школски управе, уважаеми преподаватели, ученици, уважаеми представители на местната власт, за мен е удоволствието, че имам тази привилегия да ви поздравя по повод 24 май, Деня на светите братя Кирил и Методий, Деня на българската азбука, просвета и култура и славянска писменост, който е национален празник Република България, празник Република Сърбия и патронен празник на Царибродската гимназия, както и празник на българското национално малцинство. В днешния светъл ден свеждаме глава пред делото на светите братя Кирил и Методий и празнуваме буквите и словото, празнуваме езика, майчиния език, празнуваме силата на духа, благодарение на която оцеляхме в най-трудните времена от историята. Днес е денят, когато се обединява българското езиково, културно и духовно пространство, което сплотява всички българи по света, включвайки и нас, българите от Цариброд. Малко народи има такъв обединяващ празник. Трябва да припомним, че българската азбука е официална азбука на Европейския съюз, което е признание на народа за приноса му на европейската и световна цивилизация и поради това трябва да сме горди. Тук, пред паметника на светите братя, от двора на Царибродската гимназия, която днес, както вече казах, празнува патрония си празник, е най-подходящото място да си припомним, че образованието е най-сигурният път към създаването на здраво общество и към изграждането на проспериращо бъдеще. Поради това искам да отправя най-искрени благодарности към всички преподаватели и учители, читалищни дейци, просветители и хора на духа като цяло, които до днес и днес пазят
факлата којато осветјава пътя към знанието, духовността. Пожелавам на директора и преподавателите успех професионалното им и всяко друго начинание, както и училището ви и по-нататък да продължи да бъде съкровище на образованието, знанието и духа и да бъде приятно и сигурно място за всеки ученик. Към учениците ще отправя молба да пазят буквите, да ги ползват за писане само на хубави думи, да се образоват, защото знанието е сила, а образованите хора са тези, които ще ни определят бъдещето. Честит празник на всички, които ползвате кирилицата. Благодаря ви. Денят на патрона е момент на гордост от постигнатото и поглед към бъдещето. Каня на сцена директора на гимназията, господин Братислав Стаменов, за тържествено приветствие по случай празник. Уважаеми учители, скъпи ученици, родители и гости! Днес нашето училище Свети Кирил и Методий празнува своя ден. Ден, в който почитаме делото на светите братя, създатели на славянската писменост и духовни будители на нашия народ. Те ни завещаха буквите, но и духа на знанието, силата на просветата и пътя към духовна свобода. Скъпи ученици, вие сте живото продължение на това дело. Вашите успехи през тази учебна година са най-яркото доказателство, че училището ни е храм на знанието и вдъхновението. Позволете ми да споделя с гордост някои от тях. Окружно и медиоокружно такмичење у столном тенису. Екипа момака освоила е треće место у sastavu Đurov Aleksa, Spasenov Pavle. U pojedinačnoj konkurenciji Spasenov Pavle osvojio drugo mesto na okružnom i međuokružnom takmičenju. Kod devojaka, ekipno, Aleksov Nađe i Jana Borisov osvojili su treće mesto na okružnom i međuokružnom takmičenju. U pojedinačnoj konkurenciji Aleksov Nađe je zauzela treće mesto na okružnom i međuokružnom takmičenju, a predmetni nastavnik je Nebojša Jotov. Na okružnom takmičenju u košarci muška ekipa naše škole u sastavu Marko Kostov, Aleksa Đurov, Mihajlo Stankov, Mihajlo Jovanović, Andrija Dimov, Veljko Pecev, Luka Petrov, Novak Dejanov, Damjan Donkov, Luka Petrov i Nemanja Mladenov osvojili su drugo mesto na okružnom takmičenju u košarci. Sara Gligorov, učenica 3.1 razreda, zauzela je drugo mesto na okružnom takmičenju iz ruskog jezika i takmičila se na republičkom takmičenju koje je održano na Filološkom fakultetu Univerzitetu u Beogradu. Predmetni profesor Jelena Ilić. Na okružnom takmičenju iz srpskog jezika, književna olimpijada, učenici drugog razreda Gnjatov Jelena zauzela je treće mesto i Igov Mateja treće mesto. Predmetni profesori Nataša Gligorijević i Ratko Stavlov. Na okružnom takmičenju iz engleskog jezika učenice drugog razreda su osvojile Nadja Dimitrov drugo mesto i plasman na republičkom takmičenju, na kojem je osvojila 30 poena i zauzela 8. mesto. Mileva Rizov zauzela je treće mesto na okružnom takmičenju. Predmetni profesor Monika Vasov-Jovanović. Na okružnom takmičenju iz srpskog jezika i jezičke kulture učenici su osvojili Gigov Mario drugo mesto, Dimitrov Nadja treće mesto, Elenkov Sara treće mesto i Gnjatov Jelena treće mesto. Predmetni profesori Nataša Gligorijević i Ratko Stavlov. Na okružnom takmičenju u basketu 3x3 ekipa naše škole u sastavu Dejanov Novak, Donkov Damjan, Stankov Mihajlo i Đurov Aleksa je osvojila drugo mesto. Predmetni profesor Nebojša Jotov. Na međuokružnom takmičenju iz hemije učenice drugog razreda su osvojile Jana Stoimenov drugo mesto i učestvovanje na republičkom takmičenju. Nadja Dimitrov treće mesto i plasman na republičkom takmičenju i Jelena Ignjatov četvrto mesto i učestvovanje na republičkom takmičenju.
На меđuопштинско состезание по български език и литература Маша Станковиć, Ванеса Василева и Лина Пејчев заемат трето място од први клас. Од втори клас Јелена Игњатов, Матеј Игов, Сара Еленков, Милева Ризов, Надја Димитров и Ванина Петров трето място. Од трети клас Сара Глигоров, Елена Сотиров, Владана Алексов и Михајло Митич трето, Владана второ място. И од четврти клас Јања Андонов и Марко Костов трето място. Преподаватели Иван Андреевич и Бранко Јотев. На окружној смотри рецитатора ученик првог разреда Велјко Стојанов освоио е прво место и учествувал на републичком такмичењу у Ваљеву. Ментор му е Светлана Стојанов. Ученица треќег разреда Сара Глигоров je zauzela treće mesto, mentor Dragana Pešaković. Na republičkom takmičenju u znanju latinskog jezika učenica Nadja Dimitrov zauzela je 6. mesto. Predmetni profesor Danijela Stojimenov. Na okružnom i međuokružnom takmičenju u atletici učenica Maša Milić osvojila je prvo mesto u skoku u vis i plasirala se na republičkom takmičenju koje će se održati u Kruševcu. Učenica Nina Milev zauzela je drugo mesto u trci na 800 metara i učenica Ksenija Petrov osvojila je treće mesto u trci na 400 metara. Predmetni profesor Jelena Petrović. Na republičkom takmičenju iz bugarskog jezika koje je održano 23. maja učenici naše škole postigli su sledeće rezultate. Vladana Aleksov osvojila je prvo mesto, Sara Gligorov drugo mesto, a treće mesto su osvojili Vanesa Vasileva, Maša Stanković, Lina Pejčev i Jelena Ignjatov. Predmetni profesori Ivan Andrejević i Branko Jotev. I ne znam da li nisam pročitao, imamo i takmičenje iz fizike gde je Mario Gigov plasirao se za okružno takmičenje. Тези резултати не са само повод за радост, но и доказателство, че духът на Кирил и Методий живее във всяко ваше усилие, във всяка ваша победа. Уважаеми учители, благодарим ви за вашата отдаденост и труд. Вие сте съвременните будители, които продължават мисията на светите братя – да водите младите по пътя на знанието и духовността. Нека този празник бъде символ на единство, гордост и надежда. Нека гимназията Свети Кирил и Методий винаги бъде извор на знание, добродетел и светлина за нашата общност. Честит празник Цариброд, да пребъдне делото на светите братя. И накрая, позволете ми да завърша с поздрав на српски език. Драги ученици, наставници и родители, честитам вам дан школе. Нека знание и труд uvek budu vaš putokaz, a uspesi vaša najveća nagrada. Živjela gimnazija Sveti Kirilo i Metodije u Dimitrovu. Давам думата на господин Димитър Цанев, генерален консул на Република България в град Ниш. Уважаеми господин директоре, уважаеми официални гости, мили деца, преди да ви честита празника, искам да кажа, че съм впечатлен от успехите, които е постигнала гимназията в усвояването на знанието. Защото без знанието не може да вървим напред. Там, където други народи са стигнали вече, ние има да догонваме. Честита ви един от най-българските празници. Това е най-българският празник, защото отбелязваме нещото, което България е допринесла за световната история, а именно създаването на кирилицата. Не знам колко от вас знаят, но 885 година в Белград българската държава приема
учениците на Кирил и Методий. Учениците, които са изгонени, и ако не беше България да ги приеме, да оцени силата на познанието, делото на Кирил и Методий щеше да бъде забравено. Тогава България създава две школи. Една в Преслав и една в Охрид. И учениците Наум, Климент, Сава, Гораст и Ангелари започват да обучават учители. Успяват да обучат 2500 учителя, създавайки кирилицата, променят първоначалната азбука, глаголицата, и благодарение на това България извоюва правото в църквите да се проповядва на български език, заменяйки гръцкия, който е бил до тогава. Така че святото дело е било продължение благодарение на държавността, която сме имали 885 година. На учителите благодаря от гимназията. Надявам се да сте обективни в преподаването на историята, науката. Грижете се за децата, защото, както казах в началото, познанието е това, което води към прогреса. Честит празник и до нови срещи! За приветствие каним господин Лозан Митев. Уважаеми господин Джуров, уважаеми господин директоре, скъпи ученици, колеги преподаватели, изключително съм развълнуван да говоря в качеството си на учител и в качеството си на царибродчанин, защото аз живея в Царибродска околия Стара. И това, което най-много ме вълнува, е, че Цариброд още в 19 век, точно на този ден, на 24 май, в чертата поставя началото още в 19 век на честването на този свят, свещен за всички нас празник, за всички цариброджани. Ето тази сграда, която виждате там, лилавичката, това е всъщност нашето първо огнище на царибродската просвета, която оставила трайни дири в българската култура, в българската духовност. Човек не може да не бъде горд с тази способност на нашия народ в Царибродския край. Да бъдат всеотдайни в чистотата си, в търсенето си на Словото, което 9 век, 600 години преди Западна Европа, беше превърнато в национална, в държавническа кауза, както преди малко подчерта генералният консул в делото на княз Борис Михаил Покръстителят, този, който е покръстил и нас включително. Защото вие знаете, че във вярата се предава от свещеничество на свещеничество. И дълго време и аз като вас, и като ученик, като най-маничките, и като вече като гимназистите, и като учител съм си задавал въпроса защо изстрадаха тези равноапостоли, светите братя, защо изстрадаха това дело, което ние днес го имаме наготово като дар. Защото великата идея беше ние с вас да получим чистотата на Божието Слово. Защото Божието Слово на нас ни трябва. И тук трябваше да имаме при нас хора, които да бъдат от черквата, защото днеска в Сърбия също празника на свети Кирил и Методий. И ние трябва да бъдем всички заедно единни, защото съединението прави силата. Защото имаме зад гърба си постижение на Царибродския дух, с който и аз се гордея. И защото виждам пред себе си едни чисти деца, една невероятно творческа младеж, която има нужда от бъдеще, тя има нужда от упование, от подкрепа, която ние сме задължени да дадем на всяко едно дете, на всеки един младеж. Защото това са нашите деца. Това е смисъла на съществуването на българския народ. Благодаря ви за вниманието.
Благодарим за вдъхновяващите думи. Програмата ни продължава с поетичен рецитал, посветен на силата на българското слово и пътя на просвещението. Стефан Стойков. Уважаеми председател на Общинския съвет господин Джуров, уважаеми директори на Царевръдската гимназия, уважаеми официални гости, дами и господа, уважаеми деца, уважаеми учители на Царевръдската гимназия, директори на образователните и културните институции в Царевръд, уважаеми медии. За мен е чест и удоволствие да ви приветствам от името на Националния съвет на Българското национално малцинство в Република Сърбия и личното си име и да ви честитим днешния празник. Голяма благодарност към организаторите на днешното тържествено събитие, както на децата, така и на заетите в училището. Благодарим ви. Нашият национален съвет ще бъде винаги силен партньор за вас, както е били до сега. На всички ученици, културни и просветни дейци, както и на всички наши сънародници, където и да живеят в Република Сърбия, още веднъж да честитим днешния празник. Свети Кирил и Методий, деня на българската просвета, култура и славянската писменост, който е и патронен празник на гимназията в Царевръд. Нека да е честит най-светлия празник на всички. Бъдете горди, че сте българи, бъдете горди, че имате български корени, но в същият момент уважавайте Република Сърбия, държавата, в която живеем и държавата, която ни уважава като братия. Пожелавам на всички здраве, професионални успехи и вяра. Напред науката е слънце, на много е лета. Върви, народи възродени, към светла бъднина върви. Тези думи оттекват в сърцето на всеки българин вече повече от век. Днес е 24 май, денят, в който Словото празнува. Денят на светите братя Кирил и Методий е празникът на нашата духовна независимост. Днес ние не просто честваме една азбука, а почитаме светлината, която ни изведе от тъмнината на забравата. Аз се Богу моля с тия дума. Боже светотворче, кто създаде видим свят и дивен свят невидим. Господ Дух, прати ми ти в сърцето, да ме лътне с пламенното слово. Ето, прави път да тръгнат всички живи към Твоята заповед пречиста. Знам, законът Твой е жив светилник и в пътеки светлина нетленна, към евангелския дар ви жажда. Литна днес и славянското племе, милостта на крста Твой да търси. Но на мене, който моли помощ, Отче, Сине и Пресвети Душе, просещ Твоето мощно слово дай ми. Ръце дигам да получим мъдрост, сила, що от билно небето Ти даряваш на си твари живи. Упази ме, Ти, от горда злоба фараонска, изцели ме, дай ми херовимска сила шестокрила, царю на царете. Да опиша чудесата Твои вдъхновени, шествайки пак по пътя славен, ще учителите двама вечно юни начертаха. Да направя явно Твоето слово за народа, на Светата Тройца прослава, всяка възраст, ней хвала въздава. И народът мой, Отца и Сина, Светия Дух възвеличава днес, до век веков и до амин. Както са пророците някога предрекли, Христос идва да сбере народите, защото светлина е Той за целия свят. Ето, сбъдва се в 7 век то. Казаха те, слепи ще прогледнат, глухи ще чуят писменото слово, всички ще познаят Бога както подобава. Затова чуйте всички славяни. Този дар от Бог ни е даден. Дар Божий за стоящите отясно. Дар Божий за душите, що никога не тлее. За тези души, които го приемат. Слушайте цял славянски народе, слушайте Словото, що от Бога дойде, Словото, що кърми душите човешки, Слово, що укрепва сърца и умове, Слово подготвящо всички да познаят Бога. Кой човек, проче, не ще разбере, кой не ще прибави мъдри притчи, тълкуващи ни верните беседи. Всяко е душа от битие лишена е, когато Божия живец и липсва, когато Словото от Бога тя не чува. И още друга притча, твърде мъдра.
Ние искащите да растем с ръст Божий, да кажем хора, които се обичате, кои не познава тази вяра права. Както от семето, що пада на нивята, така посято е в сърцата хорски. На тях пък трябва дъжд от букви Божии, да плод божествен, да поклъне много. Кой можеше ще притчи да ви разкаже? Посрамващи народите без книги, говорещи с непонятен глас. Дори и всички езици той да знае, не може да опише необощаемо. Обаче нека своя притча да прибави. Голяма мъдрост, малка реч да кажа. Голи са без книги всичките народи, понеже без оръжие не могат с врага на нашите души да се сразят. Те са готови за плена, на мъки вече. И винаги с писаните песни, възпяващи Бога човекомилосърдния, защото не му подобава всяка слава и чест и хвала Божия на веки, с Отца и със Светия Дух, за вечни векове от всяко творение. Амин. През 9 век, в епоха на догми и разделения, Константин Кирил философ и неговият брат Методий извършиха подвиг, равен на апостолско дело. Те дадоха на славянството писменост, която превърна езика ни в богослужебен и държавен. Делото им не беше лесно. То премина през спорове в Венеция, през затвори в Моравия и през изпитания в Рим. Но истината победи, защото, както казва филозофът, голи са без книги всички народи. Имаше времена, в които българското слово беше почти заглъхнало. Времена, в които народът ни беше забравил своята слава, а езикът ни беше изтласкан в тъмните ъгли на историята. Тогава, в тишината на една светогорска килия, един монах хвана перото. Той не просто написа история, той на памета на един цял народ. Внимавайте вие, читатели и слушатели, роде български, които обичате и имате при сърце своя род и своята българска родина. Написах я за вас, които обичате своя род и българското отечество. Преписвайте я и плащайте да я преписват. И пазете я да не изчезне. Паисий ни напомни, че народ без език е народ без бъдеще. Той превърна букви в искра, от която ни пламна цялото ни възраждане. Език свещен на моите деди, език на мъртви стонове векови, език на тая, дето ни роди, за радост не, за ядове от гроби. Език прекрасен, кой ти не руга и кой те пощади от хулигатки. Слуша ли се някой до сега, колко хубост, мощ се крие в речта ти гъвкава, звънлива, отруйни тонове, какъв разкош, какъв размах и изразитост жива. Не, ти падна под общия позор, охулен, опетнен с думи кални. И чуждите, и нашите в хор отрекоха те по език страдален. През вековете на изпитания, българското слово беше нашата единствена родина. В манастирските килии и по светлината на свещите, скромни книжовници преписваха буквите, за да оцелее духът ни. От Паисий, който събуди гордостта ни, до Ботев и Вазов, които възпяха свободата, езикът беше нашето най-силно оръжие. Празникът на буквите е и празникът на хората, които ни учат да ги подреждаме в думи и смисъл. Днес кирилицата е третата официална азбука в Европа. Тя е нашия принос към световната съкровищница. О, писмена, изваяния дух, вие сте мост през вечните години. Докато българинът има слух за родно слово, той не ще загине. Пазете ги, тези 30 скрил, които грее нашата съдба. Че с буквите народът ни се дигна и пак чрез тях ще бъде своята кафара. Днес празник. Камбанен звън отеква в просторните коридори и в душите. Училището ни е една пътека лека, която води право към звездите. Тук буквите не са просто знаци черни, подредени в редици по листа. Те са воини, смели, горди, верни, които ни даряват с крила. С А започнахме като начало, с Б открихме смисъл и съдба, в буквите ни миналото е заспало, но в тях се ражда бъдеща борба. Училището е онази крепост свята, в която всеки ден е благослов. Те са гласът, що иде в нас и от нас. Честит да бъде празничния час. Нека пазим езика си чист и красив. Нека помним, че всяка написана дума е частица от нашата вечност. Честит празник на българската просвета и култура!
музиката винаги са врвели рака за рака българската духовност. Песента е онзи мост којто сврзва миналото с нашето настојаште. Поздрав за всички присустващи с музикалното исполнение на Иванина Петров и училишния хор. Станци песен, учениците од основното училиште Христо Ботев ще поздравят своите по-големи приятели. Нека ги посрещнем с аплодисменти. Bukva je za
насипот од цара Глигоров. Најинтересни да беа. Katerino, mome, Katerino, Katerino, mome, Katerino, zašto si toliko s mome ubava? Zašto si toliko s mome izdava? Kakva te majka mome rodila, kakva te majka mome krmila, kakva si breda mome gazila, kakva si voda mome ti pila. Ja sam si milo libe ubava, ja sam si milo libe izdava, oti sam rasla libe planinata, oti sam rasla libe planinata. Уважаеми учители, вие сте днешните просветители. Благодарим ви, че ни водите по пътя на знанието с търпение и вяра. Скъпи съученици, нека пазим пламъка на нашето училище. Нека пишем своята история на чист език с дръзки мечти. Честит патронен празник! Честит ден на славянската писменост и българската просвета и култура! Thank you.